аплодисменти за състезателя от Червения ъгъл Сабри Атай! Можете да го аплодирате малко, да ви чуе. А сега аплодисменти и за боеца от синия ъгъл Никола Златев! Уважаеми дами и господа, в червения ъгъл е представител на град Кърджали. Моля, приветствайте още веднъж Сабри Атай! В синия ъгъл стои представител на град Варна. Аплодисменти и приветствие за Никола Златев! Така като гледам представител на червения ъгъл, Сабри, доста по-уверен в себе си. Но Сабри се връща от 40-дневен лагер в Тайланд. Това неминуемо е допринесло за самочувствието му. Да, определено. Гледа с високо самочувствие. Нека да кажем за уважаемите зрители, че тези мачове, които са 3-3 в стил К1, всъщност имат правото на четвърти допълнителен рунд, ако съдиите сметнат, че в тези 3 рунда резултатът е равен. Начало на първи рунд. Категория 84 кг. Доста високи противници. Сабри е с 6 см по-висок от опонента си. Макар че игра е леко приведен и не си лича толкова много. Търси Сабри тежкият удар. Има и боксов опит Сабри. Първоначално, като по-малък, той е попаднал в боксовите надежди на град Кърджали. Но и предваната се личи предишните ММА занимания, защото и двамата имат доста широк разкач. Доста отворена стойка. Така е, изисква се доста време, за да се премине от ММА към кикбокс. Точно поради тези причини, навиците. Така като гледам, Сабри не иска да играе 3 рунда. Иска да приключи още в първия рунд двубоя. Загради си го там, загради си го! Браво, Сабри! Доста високо ниво показва Сабри. Наистина, ако успе да продължи до края с това темпо, не вярвам противника му да издържи дълго. Минута и половина изтече. Сабри сериозно стъпва в ринга, владее ситуацията, но не трябва да подценява. О, какво беше рогери от Сабри? Браво! Мисля, че лакът беше там, но дори през гарда е доста сериозно попадението. Опасни колена от Сабри. Речи си, че Муай Таят му е дал нови знания и ги използва. Подготовката там е доста сериозна. Имал съм удоволствието да тренирам там известно време. Не е въобще за подценяване. Разбира се, меката на Muay Thai е в Тайланд. Макар че така като гледам от тренерския им екип, в ъгъла седи Димитър Топалов. Той доскоро беше национален селекционер на отбора по тайбокс. Разбира се, при него са постигнати най-големите успехи на националният отбор по Muay Thai. Които в момента
следва примерно му негов превърженик Николай Танасов. Малко под 20 секунди до краят на първи рунд. Сериозна доминация в този първи рунд от Сабри. Да, но се оказва и тактик, не се хвърля, запазва сили, за да може да вдига темпото постепенно, не издава изцяло своите жокери. Последни броени секунди. Край на първи рунд. Край на първи рунд. Господин Добржански, имате ли да кажете нещо? Имате участие в този добой, двамата са представители на ММА. Еми, мога да кажа, че много добре се представи Сабрията и за сега води двубоя убедително. Никола Зачев просто не може да влезе в мача, не може да напипа дистанцията. И най-сериозният проблем, който виждам в момента е, че не хвърля абсолютно никакви удари. На няколко пъти се опита с двоен ляв, увисна. Лошото е, че всеки път, когато Никола Зачев атакува с ръце, Сабри го засреща с колене. Мисля, че именно това го отказа да започва каквито и да атаки. Но на този етап не виждам каква тактика би била успешна за него, ако продължава да играе по същия начин, защото не работи с достатъчно удари, а Сабри е доста умел както с киковите, така и с удари с ръце. Видяхме, че вече към края започна да посяга и доста по-сериозно с дясната ръка Сабри. Той трябва коренно да промени тактиката си, варненския състезател. Със сигурност. Ако иска този двубой да протече по някакъв друг начин, изцяло трябва да промени начин на игра. Трябва да внимава Сабри да не изразходи прекалено много енергия с тези опити да нокаутира противника си, да не да изиграе това лоша шега. Много добре комбинира рязкото влизане в дистанция с скъсяване, с засилката, с коляно. Просто за всяко едно скъсяване той не просто скъсява, за да удари с коляно, а засилва коляното си, което стига с много голяма тежест до тялото на опонента му. Определено противника му е доста стресиран, така се каже. Не може да се отпусне. Много тежки удари от страна на Сабри. Но не се отказва така, като гледам. Сериозна поносимост на удари показва Златев. Това сигурно трябва да се отчете като негов плюс. Не бяха леки ударите, които понесе, но за момента не изглежда да е пред отказване. Може би крие някой жокер Никола Златев в джоба си. До последно не трябва да се подценяват най-слабите противници. На ринга е много хубав десен кик. Опита се да изината Златев с това за силно дясно малаш към главата отправено. Хубав беквист. Опита беквист. Ето че и Супермен. Ето отпуска се и Златев. Става матч втори рунд. Леко ръцете само надолу. Влизане в краката. Опасно действие. Много хубав лоукик от Сабри. Опитва Златев с комбинативност. Опитва по-скоро с комбинативност, без много тежки удари, а с комбинативност по някакъв начин да убие устрема на Сабри. Да, опита да го раздвижи. Повече движения, да не му позволява да го затиска във въжетата. Ето че намери някаква дистанция, в която успява да пласира удари Златев. Минутка до краят на втори рунд, може би и Сабри има лека умора, защото държа доста високо темпо през първите 3 минути. А може би са и тактически указания, разбира се. Имаше някакво... Удари. Трябва да удари определено. Трябва да обари Никола. Инструкциите от тъгала са му да удря. Сабри го изчаква. И според мен ще опита да го ожили. Много скоро. Златев показва зъби в края на рунда. Добра комбинация. Успява пласира някакво хубави удара в главата на Сабри. Ето още един ляв. Сабри стърва левия прав доста често. Това навеждане обаче Сабри го вижда и в даден момент последни стане секунди. Много опасно за Златев. Последни секунди до края на матча. Определено края му е за... И край на втори рунд. Златев с доста по-добър втори рунд. Успява да се събуди като чилиники. Ами, Деляне, точно това, което говорихме в почивката. Започна да хвърля доста повече удари през този втори рунд. А на мен
лично ми е малко странно, че Сабри спря да рита именно шутовете в началото на първия рунд и коленете бяха тези, които спираха Никола Златев. Въобще не му позволяваха по никакъв начин да разгърне атаките си, а забелязваме, че в този втори рунд Сабри играе само бокс, което дава възможност на Никола Златев именно да се опитва да се надиграва с него, именно с бокс. За мен е, за да върне контрола отново в срещата, боецът от червеният ъгъл трябва да започне отново с силни шутове. Не знам защо, може би е получил някаква контузия, но той се отказа от тях изцяло през втория рунд и видяхме, че Никола Златев според мен не успя да спечели рунда, но изравни за малко играта. Да, не успя да спечели този втори рунд, но със сигурност показа нещо, което не показа в първи рунд. Може би Сабри изчаква, или по-скоро от тъга да са му дали инструкция да поизчака, дали тези навеждания на Никола Златев все по-често ги използва и са много опасни. И ако претъпи вниманието му и нанесе коляно, ето това коляно, което сега използва, може да стане много опасно за Златев. Да, добра контра от страна на Златев. Опита се да го събори Сабри първия рунд и може би това му изигра лоша шега. Може би секна малко. Той е със сериозна физическа подготовка, но може би малко секване след първият рунд му изиграва наистина лоша шега. Липсата на опит на състезателите определено може би се отразява. Така е, опитът се опит. Опит печели матч. Но пък така се трупа опит. Да, да. Добра размяна от двете страни. Страхотни удари. Да, показаха добра комбинативност. Определено Златев си повярва, че може да постигне нещо. Може би с напредването на рунда, с напредването на матча, разбира се, с напредението на този трети рунд, Златев ще погледне и по-сериозно напред с тежки удари. Минутка е пълна до края на матча. Умора и определено има умора и двамата противници. Добра размяна. Това е най-опасното време. Последната минута на двобоя, когато умората взима превес. Има някаква болка, представителя на синия ъгъл. Усещам, прави физиономии. Доста сериозни кикове от Сабри, но ето че върна един Златев. Не блокира лоу кика Златев и Сабри все по-често се отправя към бедрото му. А една минута е много време в ринга. Честно казвам, но е цял век. Точно така. Много е трудно. Последни секунди. Всеки, който е бил в ринга, знае какво е паращата болка в бедрото и невъзможността да блокира тялото, буквално тази болка. Но така се и калява характера. Трябва да издържи. Сериозно впадение. Опитва се да го откаже с тези удари в трупа. Изхвърча един на зъбник. Сериозно круше. Лека почивка за двамата състезатели, докато измият на зъбника. Да видим последните 15 секунди от ринга какво ще се случи. Кой е по-подготвен? Свършва матча. Определено интересен завършек на този трети рунд. Изчакваме гонга. И ето че времето изтече, край на този матч. Три рунда по 3 минути между Сабри, Атай и Никола Златев изтекоха. Сега ще очакваме решението на встречите съдии. Кой ще е победител в двубоя? Никола Златев накуцваше, когато се прибираше към ъгъла си. Да поздрави тренера си. Сериозни кикове отнесе в бедрото и натрупа доста опит чрез тези кикове. Мисля, че следващия матч определено ще се подобри защитата от лоу-кик. Да, трябва повече да се работи. Работа и мачове, това е начина. Гледаш си грешките и продължаваш напред.
чакаме да обявят. Тези двама състезатели имат опит в ММА, тази вече се биха в стил К1. Да видим победител решението... с единодушие от реферите. Решението на съдиите. Състезателя от червения ъгъл Сами Ята! Закономерно решение на съдиите, никаква изненада, разбира се.